Искаш ли да станеш човек ти богат? Продавай народа, беси своя брат. Внимавай, Захари, за такива песни... Какви песни? Ще видиш ти какви като извикам Гучо от Тика в Драголника. Извикай го. Да Тика в Драголника автора на тази песен. Кой, мене ли? Че мене ли? Да бе, верно, гледай, да си забравя вече стиховете. Искаш и да станеш човек ти богат, продавай народа, беси своя брат. Гледай, какви работи съм писал. На времето. Сега ги вършиш работите. Прекаляваш, Захари. Ти прекаляваш, Самблов. С какво прекалявам? С лакомията си. Каква лакомия? Че ти само в София 100 декара уж празни места заграбил бедните евреи. 100 декара, цял квартал, четвърт София е твоя. Той такова е моя, купил съм го с парите си. А парите ти откъде са? Това си е моя работа, ти в кесията ми не заничай. Продават? Купувам. Продават? Че кой смее да откаже на министър-председателя? И колкото и да не е министър-председателя, толкова. Кой смее да поиска и грош повече? Значи, ако те с места ги купи някой си Ицхак или Мардухай, според тебе е честно. Ако аз ги купя, е нечестно. Аз този морал не го разбирам. Какъв морал? Чий морал? На бедния хъш, на честния поет, на самоотвержения апостол или на безкористния държавник? Чий морал? Какъв морал? Чифлик с 500 декара в Бургас, 2000 декара край Свищов, в Търново 4000 декара гори и 3000 декара ниви, в Бислица 10 000 декара ливади, 20 000... 19 500 декара родна българска земя. Не е ли множко всичко това за един поет, за един апостол и за един държавник взети заедно? Значи ти тайно си ме проучвал. Компромация си събирал ти за мен, а? Каква тайна? То целият народ го знае. И ти ко мислиш, че този народ ще се размърда ли? Едно е да говоря за тези неща някой от хиловата опозиция, друга е ако се отвори устата той. Минаха ония години, в които народите излизаха на площадите и крещяха да живей и долу. Народът сега спи, Захари, спи. То, разбира се, за правителствата е добре, когато народите спят, ама понякога ме хваща яд на това наш заспал народ. Народът не вярва на опозицията, защото и тя е цялата влена. Но бива да търпи и спи, бива да спи да търпи, бива да спи, ама чак пак толкова не бива, бе. Направо е скучно да се управлява такъв заспал народ. На никого вече не вярва народа. А като си спомня какъв народ беше на времето. Но на него ще повярва. На всяка негова дума ще повярва, защото той запечати с кръвта си това, което беше написал с мастил. Той не е омаскарен като нас от помията на светската борба. Не е затънал в позорното благополучие. Че какъв позор е да си богат? Колкото по-богат е човек, толкова по-здраво е вързан с съдбините на отечеството си. Деца вика, част от тази държава е негова. Зато и милее той за нея. На бедния му е се тая. За бедния държавата е мащиха. Плюй той на тази държава. Ти какво, бе? Ще се изкараш, че си забогатял от патриотизъм, така ли? Абе, виж, то се гледа, ако съм бил зъл. Ако съм дала се тази държава. Какво? Че не мога да си спомня. Какво? Всичко е с тия две ръце. Аз създадох държавата. Не знаех, че ти. Извинявай. Мислиш, че е Аспарух. Може да ми викаш Аспарух втори. Благодаря. Жив е. Той. Жив е. Там на Балкана. Потънал в кърви лежи и пъшка. Юнак. С дълбока на гърди рана. Юнак. В младост и в сила мъжка. Тоест, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, свяр и природа. И певци песни за него пеят. Че и аз си спомни, бе. Какво представляваше България преди аз да взема държавата? Нямаше пътища, нямаше железници, нямаше пощи, телефони нямаше училища, нямаше библиотеки, за университет да не говорим. Нямаше банки, нямаше съдилища, нямаше бирници, нямаше знаме. ГЕРБ си нямаше тази държава. Нямаше театри, нямаше музеи. Преди мен в България имаше 25 работилнички. В момента работят 501 фабрики. Хранителни, текстилни, циментови, керамични, тухларски, въжарски, кожарски, машиностроителни, барутни и прочие. Накарах в Народното събрание да приеме закон за насърчаване и покровителстване на местната индустрия. Заставих всички държавни чиновници да носят дрехи българско производство, обуща българско производство, чорапи, шапки, шалове, ръкавици, ризи, копчета на ризите, българско производство. Прокарах закон за пътните съобщения. Закон за субсидиране и стимулиране на всеобщата и всестранна просвета на населението чрез училищата, науките, театрите и литературата.
закон за развитие на селското стопанство и търговията. Изтеглих кредити, сключих заеми, привлякох чужди капитали, модернизирах и селското стопанство, внесох земеделчески машини, породист добитък и култивирани семена и разсади от Европа и изпратих там, в Европа, момчета на държавна издръжка да учат агрономство. Разширих овощарството, бобарството, лозарството, винарството, розовите насъждения. Въоръжих армията с модерни пушки и скорострелни оръдия от немската фирма Круп и френската фирма Шнайдер. Построих 1672 училища, 12 банки, 32 болници, 38 обществени бани. Прокарах 5343 км шосета. Въведох пътната повинност. Всеки мъж от 21 до 52 години 5 дни в годината задължително, доброволно, по своя воля, да чука камъни по пътищата. Построих железопътните линии Ориент Експрес, Ямбол Бургас, София Перник, София Радомир, Каспичан Търново, Севлиево, Ловеч, Плевен, София, Пловдив, Чирпан, Нова Загора, Сливен и Ямбол. Открих пристанището в Бургас и във Варна. Тази година, на 15 август, в Пловдив, триумфално открих първото българско земеделческо промишлено изложение. На изложението присъстваха 24 страни, беше посетено от 160 000 души. Наградени с диплом бяха 1000 български производители и над 400 чуждестранни изложители. Лично аз представих на публиката първия български плуг, първата българска вършачка, първия български механизиран стан, първата българска машина с автоматично действие за производство на опущарски клечки, първата българска парна машина, първата българска въздухонагнетателна помпа. Открих първата художествена изложба и първия събор на народните песни и танци. Изтеглих първия билет от първата българска държавна лотария. Ден през ден американските вестници се надпреварват да пишат за българското икономическо чудо, нали? И всичко това направих аз, Стефан Стамболов, за 5